Слава да бъдем името ти, ще го гъщи Боже. Благодарим ти, че ни даваш тая възможност да се съберем в този молитвен дом, където вярваме, че Твоя дух обитава. В името на Господ Исус Христос, молим те, погледни на нас милостиво през кръвта на Исус, през кръвта на Божия Агнец и помилвай ни, Господи. Ние сме човеци и съгрешаваме всеки ден, както казва и апостол Яков. Ние в много неща грешим. И ние те молиме, Господи, да бъдеш милостив към нас. Благодариме ти за обещанията, Господи Исусе, че където двама и трима са събрани в Твоето име, ти ще бъдеш между нас и затова сме събрани в Твоето име и вярвам, че Ти си тук с Твоя дух, за да чуеш нашите благодарения, нашите просби, нашите желания, да чуеш за нашите страдания, за нашите проблеми, да разрешиш проблемите ни, да ни утешиш, да ни цариш и да спасиш душите ни. Благодарим и Ти, Спасителю, че ни приемаш. Вярваме на думите Ти, в които казваш, който дойде при мен, няма да бъде изпаден вън. И затова ние дойдохме при Теб, Господи. И знаем, че няма да бъдем изпадени, но ще бъдем утешени, насърчени, укрилени, изобличени от Твоето Слово. Молиме Те, нека това Твое Слово да се вселява дълбоко в сърцата ни, да пониква, да озре и да дава добър плод. Молиме Те сега между нас за първ път е дошла сестра Петрана от Русе. Ние те молиме да я благословиш, да я помилваш, да отвориш врата за съвършено изцерение на духа, душата и тялото й, за прошка на греховете и ако има наследствена обремененост да бъде покрита с Твоята кръв. Господи, помилвай я, слава да бъде името Ти. Молиме Ти за нейното съвършено изцерение и спасение на дух, душа и тяло от освобождение от клетви, заклинания, магиосничества, освобождение от наследствена обремененост. Молиме Ти да я помилваш. Също така те молиме и за Иванка от Русе, която не е между нас, но ние те молиме тази жена да я помилваш и да й дадеш, Господи, възможност и тя да се доближи по-близко до Тебе и да разрешиш проблемите, която тя има в своя живот и в своето семейство. Помилвай ни, Господи, благослови ни, ръководи ни в това събрание, насърчавай ни, изобличавай ни, поправяй ни, благодариме Ти, Господи, славиме Те, величаваме Те, кланяме Ти се, Свята Тройце, един Бог в три лица, Отец, Син и Светия Дух, и молиме за Твоята благодат за хваление, молиме Ти за Твоята благодат за молитва, молиме Ти за Твоята благодат за четене, за говорене, за слушане и за най-вече за изпълнение на Твоето Слово. Помогни ни да бъдем внимателни и изпълнителни на Словото Ти, за да имаме добър успех, където и да отидеме. Също те молиме за този човек Венцислав, който е в окаяно състояние, в тежко състояние. Той е съгласен да се молиме за него. И ние те молиме там, където е на болничното легло. По човечеството не е възможно, за Тебе всичко е възможно, да укрепиш вярата му, да се срещнем с него, да изповяда греховете си, да бъде освободен от всяко проклятие, да бъде спасена душата и царено тялото му. Молиме Те, Господи, за проблемите на сестра Йоанна, Ти знаеш, че и тези проблеми са важни за живота ни. Молиме Ти за проблема на брат Христо, това, което го смущава, да го развържеш, да го освободиш или този дух, който понякога се появява и говори, ако това не е Святия Дух, да замлъкне в името на Исус, ако ли не, да говори с власт и сила. Помилвай ни, молиме Ти за брат Димитър и сестра Поли, сестра Пенка, за баща и за брат и за всички нейни родини. Молиме Те и за този човек, роднината на брат Тодор Патриков, т.е. на бившата му съпруга,
прати, отвори неговото сърце, Господи, и да се съгласи и да приеме мирния договор, да се повери с небето и да получи прошка на греховете и царе на тялото и да наследи вечен живот. Благослови ни и помилвай ни и молиме те за Гергин, Господи, който е в настинале, пък има и други проблеми. И цари го, помилвай го, смили се за него. Господи, молиме те за всички Твои люди, молиме те за Роси Ганева, Господи, изплака, че я мачка там в работата и също и Димчо го мачкат и измачват и го тормозат. Кроят им разни капани за това, че са християни, да ги злепоставят. Ние те молим, да ги защитиш. Амин. Всички християни, които ги мачкат, преследват, унижават, молим те да ги защитиш, а враговете им да се разпръснат от живота им. Амин. Молим те за сестра Гинка, за сестра Цецка, за Антоанет, за Иво, развържи ги, освободи ги от цигарите, от алкохола. Смили се. Господи, помилвай всеки един от нас, благослови ни сега, с нас и в нас, остани Души Святи и те молиме Ти, Душе на истината, Утешителю, да ръководиш това събрание. Поклон на Святото Ти име, Свята Тройце. Амин. Амин. Няколко са човека, един така, и така са климнали, че не може да разберем дали ще е цъфта, дали са озрели. Щото са климнали, са добре. Така съм човек, обаче не се сади. Той нали се сади така преди са те, като букет, нека се стоят. Обаститель облак, що смени епете, та ми помниш Кирю всеки час. Всеки час Кирю там ти мислим за мен, щоб я чувам сам Твоя глас. Всеки час Кирю там ти мислим за мен, щоб я чувам сам Твоя глас. Сатана надере, ако нямам сили борба, знам, че Бог е пред мен, Той с мощ те смири, мен греха с мощната си ръка. Знам, че Бог е пред мен, Той с мощ те смири, прекрас мощната си ръка. Ако вярата в мене оттане съвсем и водата оттана в духа, и тогава подкрепа пак има за мен и изчезна от мене страх. Тогава потреба пак има за мен и изчезла от мене страха. Слав съм аз, Господи, ще те хваля, Христе, зарад чудните Твои дела. Ще живея с Тем, Сема без червя, ще раздавам на Бога в пала. Ще живея с Тем, Сема без червя, ще раздавам на Бога в пала. Слава Исус. Слава Исус. Душата ми разяжа и сърцето ме боли, беден грешни.
и без надежда, кой ще за мен да държи. О, Исусе, само в Тебе е спасението ми. Нямам другаде надежда, ако не помогнеш Ти. Смъртта
Светия апостол Петър. Оние, които са между вас презвитери, моля аз са презвитер техен и свидетел на Христовите страдания и съучастник в славата, която има да се открие. Пасете Божието стадо, което имате, като го надзиравате непринудено, а доброволно и богоугодно, не заради гнусна корист, но от усърдие. И не като господарувате над християнската община, а като давате пример на стадото. И кога се яви пастиреначалникът, ще получите неувяхващия венец на слава.
Също и вие, по-младите, покорявайте се на презвитерите, а всички, като се покоряват един другиму, облечете се в смирено мъдрие, защото Бог се противи на горделиви, а на смирени дава благодат. И тъй, смирете се под крепката ръка Божия, за да ви въздигне, кога дойде време. Всичките се грижи не му възложете, защото Той се грижи за вас. Бъдете трезвени, бъдете бодри, защото вашият противник, дяволът, като река е шлъп, обикали и търси кого да глътне. Противостойте му с твърда вяра, като знаете, че такива също страдания сполетяват и братите ви в света, а Бог на всяка благодат, който е призвал вас за вечната си слава в Христа Исуса сам, след като временното ви страдание да ви усъвършенства, утвърди, укрепи и направи непоколебими. Нему слава и владичество во веки веков. Ами. Написах ви накратко по Силуана, верния брат, както мисля, като ви увещавам и уверявам, че това е истинска Божия благодат, в която вие стоите. Поздравява ви избраната заедно с вас църква в Вавилон и син ми Марко. Поздравете се един други с целувание любовно. Мир на всички ви, които сте в Христа Исуса. Амин. Амин. Това е мала. Така, може да седнеме. Оние, които са между вас презвитери, моля ви, са презвитер, техен свидетел на Христовите страдания и участник в славата, която има да се открие. Участник. Апостолите са участници в Божията слава. Трябва да знаем, че Господ им даде славата си. Сигурно сте чували, че много проповедници проповядват да не се прославят апостолите, да не се прославят светиите, защото славата принадлежи само на Бога. Но това е едната страна на въпроса. Другата е, че Господ се моли Гециманската градина и каза: Отче, славата, която ми бе дал, аз я давам на тях, за да бъдат всички едно и да познае света, че ти си ме пратил. И така, ако Бог дава славата си на апостолите и на неговите служите, кой съм аз да кажа или да проповядвам? Не можем да прославяме Света Богородица, не можем да прославяме светите, не можем да ги почитаме. И на друго место в Йоанна Господ казва: който ми служи, мой отец ще го почете. И така Бог Отец почита Христовите служители, но много евангелски пастири казва: ние не можем да ги почитаме. Ако искате, ги почитайте, аз обаче ги почитам. Слава. Така. По същия въпрос говори и апостол Павел в Деяния на апостолите, когато в Милит нареди ефеските презвитери да се съберат, да дойдат от Ефес, и той каза, че, какво им каза, да внимават на Божието стадо, като че ли същите думи, и да се грижат за Божието стадо, което Господ ни е поставил за презвитери, също да не служат за гнусна печалба, а да служат с любов и да се грижат за стадото, защото, казва апостол Павел, след моето заминаване, аз знам, че ще се втурнат люти вълци и ще разпръснат стадото. А и от сами вас ще се издигнат човеци, които ще говорят изопачено, за да привличат ученици към себе си.
които ще служат за гнусна печалба и задачата им да привличат ученици към себе си. Малко преди да си отиде от този свят, Господ Исус Христос каза на апостолите: «И ще ви изпратя Святия Дух, стойте в Йерусалим, докато се облечете с сила отгоре, и Той на всичко ще ви научи». И Святия Дух е Той, който е научил апостолите, научил и нас, научил и продължава да ни учи. И Святия Дух е в църквата. И така презвитерите трябва да внимават на себе си. И какво ще стане, ако са верни? Като не господаруват над църквата, а какво правят? С личния си пример показват какво и как трябва да се служи. Непринудено, не за гнусна печалба или за корист, а доброволно, от доброволно усърдие. И тогава какво ще се случи с тия служители? Ще получат неувяхващия венец на слава. Това е обещано на служителите, че ще получат неувяхващият венец на славата. И това, което Бог е обещал, той не може да се отметне от обещанието. Апостол Павел казва, че ние не можем да си представиме какво Бог е приготвил за ония, които го обичат, за ония, които му служат. Но ония, които му служат така, както той казва, а не да служат за гнусна печалба или да служат с други цели, за които ние пак сме говорили, пак ще говориме и предупреждаваме християните, защото се появиха хора, които говорят изопачено, които увличат ученици, които съсипат хората, и ние сме през тази седмица срещнахме с такива хора. Директно трябва да говорим истината. Последователи на Георги Бакалов, последователи на финансовия просперитет, които се препират с нас, че като дадат $1000 или 1000 лева на Георги Бакалов или на Петър Велев, Бог им е задължен да им го върне 1000-кратно. Нищо не е задължен го. Ако дадеш 1000 лева за Божието царство, тия 1000 лева отиват в небето и ти имаш там небесен блок. Имаш небесен блок. И този небесен блок ще го получиш, когато отидеш на небето, а не сега да ти се върне тук на земята 1000-кратно. И ние сме свидетели с Димчо, с тази жена, нали, царство и небесно, дай Боже, преди да си замила, да извикала към Бога. Валентина, тя беше написала разни мантри, в които пише: давам 1000 лева за Божието дело и заповядам тия 1000 лева да минат през въздушното пространство и да ми се върнат 1000-кратно и 1000-кратно отново при мен. Нема такъв филм. Нема да се случи това. Това е лъжа. Днеска ми се обади Роси Ганева, се моли ми, и тя приела от това учение: Исусовите рана, аз съм здрава, аз съм богата, аз съм така. А викам: кой искаш ами да се молите за мен, защото съм много болна. Ситовидна зла, кости, стави ме, болот. Има, нали в Исусовите рани сте болни, а сте здрави. Отиваме при едно момче тук в Биремирци. Той па си написал на стената един такъв плакат: аз съм здрав, аз съм богат, аз съм щастлив, аз съм проспериращ християнин, аз съм това един, ей, толкова такъв. И вика ми: какво става, защо не вика? Ми, защото съм болен, защото нямам пари да си плата тока, защото нямам пари за храна. Ама нали си богат, бе, брат? Ами скъса го това, ти си лъжец. Е, как лъжец? Това е лъжа. А това вика е семе вяра. А какво семе вяра? Нали кажа, че си богат? Нали си богат?
Това е лъжливо учение, разберете го. Това учение води хората към гордост. А тук апостол Петър ни казва, смирете се, наведете се, до земята се смирете. И тогава Господ ще ги, аз съм богат, аз съм силен, аз съм, какъв си, нищо ли си. Какъв си, какво е това? Гордост, духовна гордост. Ето ги тия фалшиви учители, които и сега ние този ден говориме на това момиче и той има психични отклонения. И не е само то, то е масово явление между младите. Това е фалшиво, много хитро маскирано учение. Аз съм богат, аз съм това и Бог ти е задължен да те направи богат. Той ти е задължен да те направи богат, той ти е задължен да те изцели. Ама аз изповядам вяра, изповядаш вяра. Ама аз сея, това е семя вяра, сея семя вяра и казвам. Аз съм богат, аз съм вярваш, аз съм тъга. А вярваш ли? Колкото тия на които онзи, който ходеше по въжето над Ниагарския водопад и пита, вярвате ли, че мога да мина с количката по въжето? Вярваме! Всички вярваме! Дигнете си ръцете у нея, които вярват. Дигат си ръцете. Един от вас да се качи в количката. Никой не се качва. Ето колко вярвате. Вярваме, вярваме. Нали? Наистина, Господ иска да вярваме. Но, аз имам такава опитност по въпроса за просперитета. Обещах пред Бога, че всеки ден, Божи ден, аз ще дам по-известна сума за Божието дело. Заплатата откъдето имам. И знаете ли откъде сте? Уволиха ме от работа и аз давах и ми остана един лев. Един лев. И аз го оставих на масата и казах, Господи, утре ми трябва най-малко 5 лева да съществувам. Не мога да се изпълнявам повече оброка. До тука е моя оброк. До тука свърших с оброци. На другия ден ми се обажда Христо Власев и казва, абе ти ми купи книгата Кум Вадис, а тя струва 5 лева и не съм ти я платил. Иде го там в църката на Бачо Киро, моля ти се, не мога да спа, но ще иска нещо ме кара да ти платя книгата 5 лева. Срещаме и друга една сестра и казва, ти ми дай часовника, твоя съсед е часовника. Тя ме попита некои часовникар да познавам и къде да среща моя съсед на нашия, на етажа, срещу мене е часовникар. И човека го оправи, върна ми го, но аз не съм ти го платил. Но ще иска не мога да спа 5 лева, ето ти 5 лева за другия ден. Ставам на третия ден, намирам в кутията едно писмо. Брат Петре, казвам се свещеник Николай от църквата във Враца. Аз си отделям от заплатата известна сума и питам Господ всеки месец къде да дам тия пари. И Господ ми даде твой адрес. Адреса, младо седи, къде си на Петър Вел. Сигурно си в голяма нужда, изпращам ти тия пари, те са Божи пари. Не са мои. Господ ти ги дава на тебе. 45 лева. 45, знаете по 5 колко върви и така нататък. И така Господ ме хранеше и се грижеше за мене. И какво казва тук сега апостол Павел? Не се грижете за нищо, защото Господ се грижи за вас. Защото Господ се грижи за вас. Обаче аз забелязах, че се грижеше за мене, но не ми даваше повече от 5 лева на ден. Не ми даваше 500 лева на ден или 50 лева на ден. Ние знаем, тя се сърди майката, едно момиче тук от 50-та църква в Хаджи Димитър, беше в детска, в това, неделното училище, от дете в църква. Обаче баща
като стана ученички, дава по 50 лева на ден за джобни пари. И това дете стана наркоманка и се пропи и тръгна по най-лошите пътища. И разумно ли е това? Не. Бащата, нали, тя иска да е богата. Ученичка иска да има 100 лева на ден, джобни пари. И бащата дава 50, защото има откъде. И какво да прави? Провали детето си. Така че Господ не ми да ни даде милиони и милиарди. Защото ние не знаем как да ги управляваме. А ще даде човек, който знае как да управлява пари. Знае как да пести, на кого да даде, как да даде. Как да даде, защото виждаме, че и тук между нас се обикалят такива, които хитруват, искат да им дадеме, а има други хора, които ги е срам, а имат нужда. А ние трябва да ги намерим и тия, дето имат нужда. И на тях да даваме. Нали? Тук дойде един, иска пари за билет за влака. И една сестра го видяла, че те отива на това на банкомата и си взима парите. Нямам една стотинка. Лъже. Дошъл е тук и лъже в църквата. И ние им вярваме на такива хора. Затова трябва да внимаваме с тия, които ще дойдат и ще увличат след себе си ученици. Защо? За гнусна печалба. И тия хора, за които говорим, те станаха милионери. Едни заминаха за Америка, други не знам къде. Но Валентина, между другото, нейния братовчет е бил такъв, той е от Ботевград. Решил такава пирамида, а това е пирамида. Давайте по 1000 лева и 1000 евро на месец и Бог ще ви ги върне 10-кратно, 100-кратно и 1000000-кратно. И тя си записала в един тефтер и го повтаря по 100 пъти на ден. И Бог ще ги върне 1000-та, но не ги върна. Не върна нищо. И отива в Израел. И там организирал такава църква, нали, същото проповядва, давайте, обаче те евреите са ги измислили тия пирамиди. И го панали братовчети и го вкарали в затвора. Ами ще го вкарат, защото това е мошенничество. Да. Това е мошенничество, лъжа. Даваш 1000 лева за Божието дело и ти се връщат 10 000. И така, ето ги тия фалшиви учители, от които трябва да се пазиме, защото те са тук между нас. И затова внимавайте. Противете се на дявола, защото той търси и обикаля и търси кого да погълне и кого да унищожи. Грижите си на него възложете. Вярвайте, знайте, че той се грижи за вас. Особено съм бил възхитен от това как Господ се е грижил за мене, когато съм пътувал в чужбина, когато не знам никакъв език, когато нещата се подреждат като по ноти, когато намирам това нещо. И сестра ми онзи ден разказва, отива в Англия, в Лондон, без да знае нито адрес, нито телефон на дъщеря си, не знае нищо. И отива в Лондон. И слиза от самолет и тръгва там по улиците и виги и се моли, Господи, къде ще я намера сега Румяна? Къде ще и върви по улиците? И Румяна, вика, идва срещу мен. Как я накара Румяна да върви точно по тая улица в Лондон? Отивам аз в Скопие. Тогава беше земетресението на определен адрес. Къщата пометена и там изравлено. Нема ги хората. Как да го намеря този Христос? Върва там по улиците и върва по моста на Бардера. И Христос се хили срещу мен. И викам, що се смееш? Абе сега се моля, бе, то Петър, къде да го намеря, бе? Тоя град тук е сега в Скопие. Ти вики, идваш срещу мен. Е, тия работи Господ ги нарежда. Той се грижи за нас. Той се грижи. Имайте му доверие. Нашия противник обикаля, търси кого да спъне, кого да погълне, на кого да ограби вярата, да го
отчая, да го докарат до униние, до отчаяние. Обаче вие му се противете, като знаете, че и нашите братя в света имат също такива, минават през страдания и ги сполетяват различни изпитания. Нашите брата в света, за кои брата става? Ами, може би е нашите по плът братя, които са в света, не са в църквата. Те също минават през изпитания. Ние си мислим и страдания. Ние си мислим и те си живеят живота. Ние страдаме, нас ни изобличава Господ. Нас ни изобличава. И така, противете му се, как? С твърда вяра, да бъдеме непоколебими, да не се колебаеме във вярата. Вярвам, не вярвам, вярвам, не вярвам. Вярваме, че Господ се грижи за нас, че ни обича, че Той, който е дал своя син единороден заради нашите грехове, заради нашите грехове, Той ще ни отвърне ли за това, че сме съгрешили? Ели Исус, който умрял за нас, ще ни отвърне ли за това, че сме съгрешили? Но ако се закоравяваме в греха и не искаме да извикаме към Бога, и не искаме да извикаме, Той нищо не може да направи. Това го запомнете, защото много хора казват, ама Бог може, ама Бог може. Бог може, но Той не може. Нищо Бог не може. Има нещо, което Бог не може. Бог не може на сила да те спаси, на сила да те изцери, на сила да те благослови. Не може, защото Той е изговорил думата, че ти е дал свободна воля. Той ти е дал свободна воля. Ти да решаваш да му вярваш или да не му вярваш. Да го хвалиш или да го хулиш. Защото когато изговаряме неверие на неговите думи, ние го хулим. Ние не си даваме сметка, че го хулим. Господ казва, че това е така, ние казваме не е така. Какво означава това? Това означава, Господи, ти си лъжец. И това е хула против Бога. И ние се чудим, що работите не върват. Той казва, това е така, ние казваме не е така. Е, няма да ни благослови тогава. И затова трябва да познаваме Словото му, да четеме това Слово. В това Слово има дух и живот. Това Слово има дух и живот. Когато ние го четеме, то идва в нас живот, идва дух, идва сила. Когато го четеме и го вярваме. Но когато го четеме, за да го критикуваме, да го обвиняваме, това Слово отива срещу нас. То отива срещу нас. Който не вярва, е вече осъден. Край. Който не повярва, е осъден. Който повярва и се кръсти, спасен. Който не вярва, осъден. И това Слово върви срещу нас. Затова трябва да го вярваме и да го се стараваме да го изпълняваме. А това, че Господ спасява грешниците, в това никога не трябва да съмняваме. Защото знаеме, че само Той е праведен. Той единствен, Господи, ти си правил. Всички съгрешиха, всички станаха негодни, всички, това е Божие Слово. Ако има такъв, който каже, аз не съм съгрешил, апостол Йоан пише, такъв човек е лъжец, истината не е в него. Освен това, той прави Бога лъжец. Когато казва, аз не съм съгрешил, прави Бога лъжец. Всеки, който каже, аз не съм съгрешил, прави Бога лъже, такъв човек няма нищо да получи. А трябва да се смири и да каже, съгреших, съгреших. Вчера имах един случай с една сестра, която каза, нещо казва за мен и казва, ти в момента казва, че аз съм лъжец, защото аз си казвам нещо, а казва, че не е вярно. В момента викам, ти ми обвиняваш и казвам, не, аз не съм казал. Каза, каза. Не, не съм казал. Каза, бе. И накрая ми се обади след малко.
размислих и да ти кажа право, виновна съм, казах. Когато ме питаш нещо и аз ти казвам това е така и ти казвам не, това не е така, ти ме правиш ме лъжен. Когато питаш Бога, и аз съм свидетел на такива хора, които си отидоха. Отидоха си, защото искат да знаят Божията воля. Идва при мен брат Мирчо, който беше редовен в Божия, в 50-ната църква, редовно ходеше и на двете събрания, и казва, когато стана демокрацията, брат Петре, помоли се на Бога, много ме интересува пастир Георги Бакалов какъв е, какъв служител. Викам, ще се помоля, но внимавай да не би да кажеш, че това, което казва Господ е лъжа, защото тогава ще направиш Бога лъжа и ще пострада. Не, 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 не се притеснявай. Моля се аз и за мое големо учудване, чувам, Господи, Георги Бакалов, пастир Георги Бакалов, какъв човек е? И чувам, Георги Бакалов е комунист. И аз казвам на брат Мирчо, и той Мирчо ми казва, какво? Георги Бакалов, това не може да бъде верно. Разделяме се, той се качва на рейса, пада, чуби се крака, отива си вкъщи и умира. Това е брат Мирчо. Това не е вярно. Искате да знаете какво Бог мисли за този човек, какъв е. И Бог казва и вие казвате, това не е вярно. Какво значи това? Това значи, святи души ти си лъжен. Това означава. И затова по-добре не питайте. Не питайте, като изповядате неверие. И това не е само този случай. И други случаи имам такива, които не, това не е вярно. И си отиде, и си замина. Дали не е вярно. И затова да го прославяме и тогава Бог на всяка благодат, който ни е призвал за вечната си слава в Христа Исуса, за това ни е призвал да гледаме Неговата слава. И да бъдем там, където око не е видяло, ухо не е чуло, на ум на човека не е дохождало това, което Бог е приготвил за тия, които го обичат. За тия, които го обичат. В събота ви казах този случай, нали, отидахме с Димчо да се молим и за една жена, която беше тежко болна. И тя изповяда греховете си по мирния договор. Молихме се, имаше голямо присъствие и помазание. Тя не беше ставала не знам колко време. И помолихме я да стане, тя се изправи, стана, направи две крачки напред, още една, после казах назад, тя направи така, после на така и си легна. И изповяда, че тук в гърдите й е имала огромна тежест, която я задушавала. Задушавала и не може да диша. И тази тежест се изчезна. Ние се зарадвахме. Нейната внучка също усети големо присъствие. Ние усетихме тази сила. Очакваме изцеление. Но тази жена на третия ден, след като сме били, нейната снаха казва, че както се е лежала, е започнала да се усмихва и така е издъхнала. Като се е усмихвала и така на погребението е била с усмихнато лице. И нейната внучка се моли. Теодора и казва, Господи, моля ти се, баба ми ме отгледала, аз си обичам моята баба, моля ти се, дали е спасена, да не би да е в ада, да не би да е в ада. И сънува сън, че баба й стои пред съдята. И съдята разглежда тело. Гледа, обръща се към нея и казва, ти нямаш вече смъртни грехове. Когато казва нямаш вече смъртни грехове, тя леко се повдига нагоре, обръща се към Теодора, но тясната си ръка държи мирния договор. Обръща се и казва, много хора от пространството
ме приветстват радостни. И продължава да говори и казва: ама мен ме пускат в рая, това възможно ли е? И изведнъж вика, отлетява в пространство. Това възможно ли е? Но ние направихме това отричане по мирния договор. И тази жена е в небето. Това възможно ли? Възможно ли? Значи, може би един, два, три дни преди да си премине, покая се по мирния договор, изповяда греховете си и отлетя в небето. Това прави ли правих, това прави и това и това и това. Пивша трактористка, нали, изповяда някои грехове, призна, изплака и отлетя в небето. Защо? Защото Господ е верен. Който от сърце изповяда грехове и се покая, ще бъде изцелен. Но защо тя не получи изцеление, не знам. Господ знае. Господ знае защо е така. Докато други получиха и царени. Но това не е малко. Тя вижда и отлита в небето и аз вярвам, че тази жена е в небето. Защото помазанието, присъствието, той, който я душеше, това е дух на смърт, който е искал тогава още да не се покае, за да си отида и да вземе грабни душата. Но трябва да уповаваме на Бога. И дори и да си преминеме от този свят, да си отиваме като такива, които имаме тая надежда, която сега не се вижда, казва апостол Павел. Но когато се сбъдне, ще видиме тая слава, която Господ е приготвил в Неговата вечна слава да пребъдваме там. Една сутрин чух Божия Дух да ми казва: предупреждавай хората, внимавайте на живота си, да не загубите душата си, защото аз искам да бъдете при мене и да гледате славата ми, която ми беше дадена преди сътворението на света. Това иска Господ Исус Христос. Всеки човек, който се нарича християнин, да отиде там, където е той и да гледа славата му, която му е била дадена преди сътворението на света. Това да бъдат нашите мечти. А не мечтите ни да печелим 10 милиона или 12 милиона. Това да бъдат мечтите ни. А другото Господ се грижи. И така да прославяме името му, да и да признаваме Неговата власт и Неговото владичество. Това пише в първото си послание апостол Петър и съобщава, че се намира в църквата в Вавилон заедно с син му Марко, а Марко му е племенник. Където нещата, които той е мой сестрин син, а тук го нарича син, мой син. Значи духовен си. И затова буквално не трябва като... Ето, апостол Петър е имал син и той се е казвал Марко. Разбирате ли? Поздравете се с любовно целувание. Това, което първите християни са се прегръщали, целували си се, но това след това е поотпаднало, защото започват да ги обвиняват, че са обратни и така нататък, но истинските християни не се съобразяват с тях. Мир на всички, които са в Христа Исуса, амин. Трябва и ние този мир да го прокламираме и да казваме: мир на всички наши брата и сестри. Мир на всички православни християни, казват архиереите от православната църква. Мир на всички православни християни, мир на всички католици, мир на всички методисти, баптисти и така нататък. Обаче имаше в Александър Невски на времето един епископ, който казваше: благодат и мир на всички православни християни! И повтара:
благодат и мир на всички инославни християни. Разбирате ли какво говори този епископ? На всички православни католици, методисти, е това е, което казва и апостол. Всички, които са в Христа Исуса. Всички, които не са нито в православна, нито в католическа, но вчера са повярвали и са изповядали, че Исус е Син Божий и са станали Христови ученици. И така, това е малката, най-малката глава от първото послание. Имате думата за въпроси, ако нещо не ви е ясно, ако някой стих се чудите какво означава, можете да питате. Ако не, тук имаме бележки, които ще прочетеме. Моля те, Господи, помогни за успешното разрешаване на здравословните проблеми на Станислава с психическо разстройство, Константин, Пламен, Веси, Лидия, Боряна и Мария. Помогни на синовете ми да се споразумеят по-братски за поделбата на наследството, на наследствените имоти и намерят най-благоприятното решение за всички в най-скоро време. Амин. Амин, Господ да им помогне да намерят най-благоприятното разрешаване на въпроса. Жребие, хвърлят жребие, разделят на две нещата, на кой каквото се падне. Както Господ реши. Така е наредил Господ. Брате и сестри, да се молиме Бог да и цари сестра Нина, високо кръвно налягане и висока кръвна захар. Благодариме ти, Боже, сестра Верка, молитва. Нали, аз дигам високо кръвно и смея да пия кафе, защото имах сън. Нали, една ръка взема кафето от масата и го отмести. Обаче днеска пих едно кафе и си премерих кръвно. То 160 паднало на 130. И кафето помагало се кръвно. Ама благослови кафето, Господи, освети кафето. А? Химически. Не трябва да си правим експеримент. Но аз усещам, че има демонични атаки. Точно. Значи сънувах сън тая нощ, че сме всички ние в църквата Света София. Идва там някакви хора и някакъв много важен началник, почава се кара и с мене специално се кара. Тебе ли? Аз ще оправя тебе. Ти ли бе? Аз ще оправя тебе. Тъм не можеш да го оправя. Ще видиш. Обаче, аз излезнах от там и отидах към Свети Александър Невски. Натам отидах до площада, но след това се върнах. И без да знам, влизам, хората стоят вътре. И викам, не се бойте, то дето ни заплаша, ще нема го вече. Това ще случи. Ще дойдат пак заплахи. Да. Срещу мен или срещу това събрание или на Булина ви вада. Тия заплахи. Освен това искам да ви кажа, защото нема, някои не ме разбират. В събота имаше в църквата на Булина ви вада човек, който е предател, който ме е предавал на майор Илиев. И той беше там. И аз за това говорех така. Той е, който е писал доноси против мен да се покая. Защото ще гори в пада. Защото ако дойде и ми каже, аз писах доноси против тебе, Петре, моля те да ви простиш, аз ще му проста. Ама да излезе пред църквата и да кажа, аз съм се покаял. И си се покаял. И знаете ли какво стана? Той човек дойде при мене и ми каза, брат Петре, знам за какво говориш, моля ти да ми простиш. Прощавам ти. Да, но да е искрен. Отивай си с мир. Разбрахте ли? Затова не ми се сърдете. Вика, все говориш за доносници и предатели. Ми говоря, защото Бог ме открива. Той човек е
ходи ли те предавал на майор Илиев? И аз му казах. И той, вярно е. Вярно, прости. Прости ми. А майор Илиев ми е приятел. Разбирате ли как ги прави Господ? И съм ходил в дома му на майор Илиев, той сега е полковник. А той е ходил и ме е клепал там. И затова ги говоря, покайте се, защото ако си отиде този човек утре, заспи и отиде, отиде направо пада. Понеже съм сигурен, Господ ми е говорил няколко пъти. Няма прошка за предателите. Наказанието за предателство е смърт. Може, дава, Бог дава шанс на предателя. Да отиде, да се покая, да и поиска прошка от тия, които е предал. Това е направил румънския патриарх. Народът е румънски, аз съм бил агент на Секуритате. Моля ви се, простете ми. И народът вика, прощаваме ти. И румънския патриарх отива в небето. Така ще стане. А тия нашите доносници, ние сме се покаяли. Еми, покаяли сте, ама не знам дали сте се покаяли. Добре. Други бележки има ли? Некви? Нема. Кажи, брат. Какво се случва с тия, които рекламират, похвалват и прославят проповедници от типа на тия, дето за просперитета и разни други, за гнус на печала? Какво се случва с техните хвалители или техните... Да, прославяме човеки. Рекламатори. Ние в събота говорихме, че не се намира, не се намери лъс в устата на Исус. Обаче всички протестантски преводи се, не се намери лукавщина в Исус. Вие моли си представите, че в Исус се намери лукавщина. Тая дума не може да се, не може да се говори за Исус. Дори да се говори. Лукавщина какво значи? Лукавщина значи дяволщина. Исус нарича дявола лукавия. Да. А те се го преведе, не се намери лукавщина в Исус. Къде е това? На кое място? Е сега, четвърта глава. Четвърта глава, да? Предишната глава. А, да видим във френския, във френския тако. Да, да видим. Как е записано? А тук ти прочете причета и я прочете като община. Християнска община, така е тази. Община, да. Да не беше трета глава. А? Брат Христо, ти зададе въпроса, къде беше? Четвърта глава беше, нали? И трета. Не, може и трета, не. А, това е втора глава даже. Втора ли да? Втора глава, 22. Той не стори грях, нито се намери лъст в устата му. Да. Е, вижте, запиши си, Панчо. Явиш във френски. Да? Да. Втора глава, на френски. 22. Вот. Чиято уста не се намери, никой не се намери... Ласкателство? Не, не е ласкателство, а изкривяване на нещо. На истината или... На... То, да. То не е истина. Лъст не е само ласкателство. Лъст е и като... Малко като лъжа. Съблазн. Да, нещо като... Да. Най-общо е тук. Ама не е похвала, нали? А? Лъс не е похвала, брат, е, така ли? Ема похвала, не може, не може да се говори, че в устата на Исус може да има лукавщина, както е преведено. Но не е лукавщина. В смисъла на това не е лукавщина. Говорим за лъс, по-школа. Искривява фалшива похвала. Нали така? Не, дори да е истинска, той не е похвалил никого. Защото дойде един младеж и каза, учителю благи, той какво му отговори? Един Бог е благ. Един Бог е благ. Защо ме наричаш Бог? Чиято уста не се е намерила неистина. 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 Лъжа. Лъжа, истина. Да. Аз имам следния въпрос. Миналия път с брат Тодор стана въпрос, значи човек като умре, душата му отива или в ада, или в рая. Рай. Така, да речем, че отиде в ада.
дадена душа, няма значение. Там седи в ада, докато дойде страшния съд. Страшния съд. Така, след страшния съд е втората смърт, нали? И се хвърля в огненото езеро. Да. И там вече се мъчи във веки веков. Да. Значи тази душа ще се мъчи, аз това не... Аз мислих, за мен беше, че до втората смърт, край, в смисъл смърт, умираш и дай. Ама не може да изчезне. Така съм го запомнил и съм... Да, да, ама има такива хора, де, които факто... казват. Аз съм слушал. Не искам да бъда нито в рая, нито в ада. Искам да ме няма. Искаш, ама няма. Искаш, ама няма, ще те има. Ма как бе, аз не искам да ме има. Искаш, ама няма, ще те има. Така мислят самоубийците. Те си мислят, че като се самоубие, няма да го има. Ама го има. Те адвентистите проповядват така. Ама че, те проповядват, ама това е лъжа. Че, тия, които са обречени за ада, които ще бъдат в ада, умират и вече... Какво значи това? Значи са освободени от всичко. От отговорност от всичко са освободени. Какво християнство е? Какво? Изчезва просто и край. А защо го е имало тогава, като ще изчезне? Нима Господ създава такива неща, които после да изчезнат и да няма смисъл. Ама тук нали четохме, Исус слезна да проповядва на ония, които беха непокорни по времето на Мой. На какво проповеда? На телата или? Проповеда на духовете, на душите. Те беха в тъмницата и пише слезна в тъмницата. Значи ада представлява тъмница. Това, което на мен ми е показал на сън, ада представлява предварителния арест, където се намират душите на тия, които ще бъдат съдени. Тие ще бъдат съдени. Дали аз съм ви казал, че ме заведе в една огромна зала, където са натъпкани като сърдени душите на хора, които са завършили семинари, богословски факултети, библейски академии, библейски училища, но не са повярвали, че Исус е възкръснал. И те чакат тука, тия пастири, свещеници, владици, митрополити стоят там и чакат страшния съд. Защо те не са повярвали, че има възкресение? Има такива, ето казвам ви, аз съм свидетел на такива. Дойде у мене брат Иван от Кърджали. Той има фирма, такава погребална агенция. И всеки ден със свещеника погребават хората, млад свещеник Георги се казва, и той го попитал. Абе, отец Георги, ти какво мислиш по въпроса? Дали тия хора някой ден ще възкръстат? Той му каза. Абе, Иване, а ти си интелигентен човек. Как ще възкръсна, бе? И виж къде ги хвърля, бе. А ти не вярваш ли, че ще има възкресение? Ма няма никакво възкресение. Той е свещеник, почнал ли семинария. Може би богословие завърши. А какво казва писанието тук, апостол Павел? Ако не вярвате във възкресението на мъртвите, вие сте още в греховете си. Той би трябвало да бъде неизбежно. Господин свещеник, вие сте още в греховете си, защото не вярвате. И аз съм свидетел на свещеника в Дървеница. Петър си каза, аз му поканих дома. И почнах да му разказвам за изцеление, за тази жена, съседката, че не е имала деца. 7 години. И сме се моли, Бог е направил така, че тя е родила едно момче, едно момиче. Брат Петър, я не ми говори на мен, аз не съм дете, аз знам как стават децата ви. Това ми го говори свещеник. И попитах Стоил. Стоил беше певец при него. Викам, Стоила, я го питай това твой свещеник, той вярва ли възкресене? И той го питал, отец Петре, нещо ми се струва, че ти не вярваш във възкресението на мъртвите. А той се върна, Стоиле, ти си интелигентен човек, бе. Завършил си семинария, духовна академия, ти си интелигентен. Как можеш да вярваш, бе? И виж къде ги погребаваме, къде ги хвърляме. Вика, ти не вярваш, бе, не вярвам, бе. Ето го, това, отец Петър, отец Георги,
Те са в греховете си. Това е Слово Божие, това не го казва Петър Вел. Как смее да говориш против свещеник? Еми, говори, защото той лъже народа, че няма възкресение. Какъв проповедник е на Евангелието? Е, при такива декларации от тяхна страна, тия, които свещеници пък не вярват, синода не взема ли отношение за неизвергване? Сигурно взема, сигурно взема отношение. Ще ти каже синода. Абе, няма хора, бе, разбирате ли? Няма хора, Думата лъст. Първо ласкателство, второ съблазън. Ами, още един въпрос е това. При второто възкресение, тези, които ще... нали, морето ще върне мъртвите и така нататък. Всички тези, които ще бъдат второто възкресение, между тях, възможно ли е, между тях ще има ли спасение? Чието имена да се намерят в книгата на живота. Ще има за топ, иначе защо трябва да има съд? То пише, ще бъдат съдени по делата си. Да. По делата си. И сега апостол Павел казва, че никой не може да се спаси по дела, изискани от закон. Обаче не става въпрос за дела, изискани. А по делата на милосърдието, на добродетели, по делата, които са по Евангелие. Защото пак същия апостол казва, че има такива човеци, които не вярват, но с делата си показват, че са по-вярващи от вярващи. Защото те без да знаят волята Божия я изпълняват. А как я изпълняват? Защото Бог е вложил в човека един ангел, който му казва какво да прави. И никой човек на тая земя, който е Адамо, син или дъщеря, не може да каже, че не знае кое е добро и кое е зло. Защото след като е ял от плода за разпознаване на добро и злото, човек е знае кое е добро и кое е зло. Ама аз не знаех, че да ти удара един шамар, това е, не е добро. Ами. Знаеш много добре, защото ако шамара беше на тебе, ти беха ударили шамара, ще разбереш и оттам разбирам. Това, което на тебе не ти е приятно да ти правят, ти не го прави на другия. Или обратното пак в 15 глава за Първия апостолски събор казва, т.е. пак Исус казва обратно, това, което искате човеци да правят на вас, вие правете също на тях. Това е изпълнение и на закона. И тия човеци, които не са били вярвани, но са го правили това, те ще бъдат оправдани. Без да са вярвани. Без да се знае. Защото има хора, които не знаят. И сега има хора, които не са чули Евангелието. България има такива. Не са чули за Исус. Да. Аз ви казвам, нали, моята съседка на една площадка, един етаж. Разболя се нещо, отивам при нея и аз си казвам, абе, тотке, какво правиш? Ами, свекървата вика ми отваря прозорците да се разболеят, да умра още време, защото нямаме деца, 7 години. Нямаме деца, аз какво съм виновен? Искам да имам деца, но нямам. И аз си казвам, ходили на лекар. Колко лекари съм ходила, погледачки, врачки, къде ли? Нищо, никакъв резултат. И аз си казвам, имам един познат лекар, който може да ти помогне и ти да станеш майка. Как се казва? Казва се Исус Христос. А тя ви, кой е той? Я се панави за глас. Ма ти къде живееш? В София живееш. Абе ти знаеш ли, че тук всеки понеделник ние се събираме тук. Знам бе, вие се събирате на молитва. Тя знае. Тотка бе ти, нали, когато умираш, с благодарение на твоята жена и служи там това. Системата, защото те никой не искаше да изтвори системата, тя умира. Ма кой е това? Вика Исус Христос. Викам, къде живееш ти, бе? Ти, Александър Невски, кой е това? Ми храм паметник, вика Александър Невски. Паметник? Вика, не работиш, вика. Ами работа до Света неделя. Е, това Света неделя, кой е? И той е, вика, църква.
А ти не ходиш, никога не си ходил на църква. Всеки ден хода, викаме. Всеки понеделник хода в Света Петка и си пада свеж за здраве. Пада си един свеж, Бог да ми даде здраве. И не знаеш кой е Исус Христос. Еми не знам, вика. Баща ми, майка ми, баба ми, дядо ми, комунисти, тук не се говорим нищо за Бог. За... И аз се панай за главата. Как може? И когато тя умираше, дойде нейния син. Но между другото, нали, молихме си тя за бърмене, роди едно момче, обеща пред мене, ако рода момче ще го кръста Илия, ако е момиче ще го кръста Илияна. Роди го и кръсти го Светослав. И това дете постоянно болно. Викам, ти чуваш ли, дадеш ли дума пред Бога, ще умреш, но трябва да си изпълниш обещанието. Не може да говорите на е така на добре, ако забраме втори път, ако е вече Илияна, ако е чест, поправителен изпит. Забременя, роди момиче, кръсти го Илияна. Илияна стана волейболистка в националния отбор на България. Но тази жена се разболя. И когато отидахме, направихме отричане по мирния договор. Молихме се и Бог е изцели. Бог е изцели беше кожа и кости. Тия виде. Али кожа и кости не може да диша. И никой не иска да изложи. Той я кара раквата воля. Да къде се я покарали? Ви че тава жена ми. Да карали я висол. Абе къде я караш бе? Та жена умира. И той да не изплака. Бе, моля ти се, какво да правя? Ето, на трети етаж имаме такава медицинска сестра. Вика, не мога да изложа. Утре, вика, той ще каже, ти издържи системата на майка ми и тя умре. Вика, тя е на такова държа. И в този момент, когато се разправяме, идва Панчо и жена. Какво става тук, бе? Ами това, това, това и теменушки. Как така не може, вика? Каква е тази лекарки тази? Я дай тук. И тя изслужи системата. Молихме се за не. Тотка стана, оправи се, оздрава, отиде си на село да си гърби. Помниш? Ти беше на вратата. Да. Как така не може, вика? Как така не може да изслужи? Разбирате ли? Тия хора ги е страх. Е, а защо ги е страх? Ами вие виждате какво става. Бият лекари, бият такива от бърза помощ. Защото това станало, това станало. Станало е, те хората правят, и ти има до нека. И така, брате, нека въпрос има, брате. 12 стих на това, което четохме. Сега. Да. Е много едно такова сложно обяснение на Божията благодат. Втората част на 12 стих, но то целия стих трябва да се прочете. Той се отнася за цялата глава, майка, така го видим. Написах ви на кратко по Силоама, верния благ, като мисля, като ви утешавам и уверявам, че това е истинската Божия благодат, в която вие стоите. Какво точно те вълнува за цялата Божия? Глава ли се отнася за Бог? За цялата глава ли се отнася? Боже. Вие стоите в истинската Божия благодат. Вие за някои стихове. Отнася се за тия, до които той пише, че те стоят в Божията благодат. Ако изпълняват това, което им казва. А? Ако изпълняват това, което им казва. Ако слушат и изпълняват Божието Слово, ще бъдат под Божията благодат. Да. Но ако отвърнат Божието Слово, как ще бъдат? Нема да има благодат. Всичките си грижи, не му възложете. Всичките си грижи, не му възложете и Божията благодат пристига. Това е. Господи, ето ме, Твоите ръце се оставам да бъде Твоята воля. Добре, прочетахме, ще се молим и за тия душички. И аз ще прочета списъка, който си се молим и за тия хора. Има човек, има въпрос. А, кажи се. Ние искам да се помолим първо за Марко. И второ, за мен имам голям... Той там ли е, в Холандия? Да. И за мен имам голям проблем с моя съпруг. Бог да ми даде мъдрост как да се обхождам въобще с него. Много ми е трудно. Много. Но. Да. Добре. Т.
Така, продължаваме да се молим и за Елвира. Елвира е болна от имунно заболяване, за което лекарите казват, че тази болест е неизлечива. Ние посетихме в болницата. Тя беше отслабнала, кожа и кости. Не може да движи ръцете вече. Не можеше да яде, болеше стомаха, всичко, което хапне, повръща, не може да яде. Молихме се, направихме това отричане по мирния договор и още веднага болките в временната област престанаха, тя започва да се храни и отиват на контролен преглед и лекарката казва, и казвах и вече тази история, виждам те, че си направила мускули, обаче трябва да ти кажа, че тази болест е неизлечива. И сега те се сърдат, нали, мъжа и тя, но аз им казвам, това Бог допуска, за да ви изпита вас, а вие трябва да кажа, докторе, за тебе е неизлечива, но за Господ е излечива. Разбирате ли ми какво става? Господ ги допуска нарочно лекарите да, така да говорят. Да. Отива в Александър Невски, влиза и там една жена реве. И едни сестри вика, той е брат Петър, тук една жена плаче, да я попитаме защо плаче. И тая сестра казва, плаче, оле Господи, оле Господи, защо трябва да умре това дете, защо трябва да умре това ангелче, кажи ми се, тя се задавя, плаче. Внучката ми е болна от автоимунно заболяване. 24 професори се събраха на консул, извикаха ни и казаха на родителите и на не. В световната медицинска практика няма изцерен човек от тая болка. Ако има лекар, ако има знахар, ако има билка, където и ще да е на полицето на земята, ще отидем, ще я намерим и ще излекуваме това момиче. А това момиче е внучка на командир на партизански отряд и началника на военната болница тогава беше партизанин от неговия отряд. И тия професори казват, че няма. И тогава аз си казах, сигурен съм, че това, което казват тия професори, че по информация на световната медицинска практика, поне те получават всеки седмица или всеки ден някаква информация, нема и царен човек. Но аз искам да ти кажа сестро, че в Господната практика има и царен такъв човек. И там ме погледна свяник, какво искаш да кажа? Викам, ти вярваш ли Бог? Вярвам. Имаш ли Евангелие? Четеш ли? Да, чета. Има ли в световната медицинска практика случай, когато някой човек е бил 4 дни в гроба и медицината му е дала някакво хапче там или нещо и той е оздравял? Еми няма. Искаш да кажеш за Лазар? Да. Има ли случай? Няма. И Бог изцери това момиче от беше ученичка 9 клас. Но бабата там, обърнете внимание това, което ви говоря. Погледна нагоре към купола, прекръсти се и каза, ако това дете моето внуче бъде изцерено, Бог изцери, аз ще отида и на тия 24 професори ще им кажа, благодаря ви за грижите, за внучката ми, благодаря ви. Но искам да ви кажа, че Господ изцери внучката. И Бог изцери. И минават години. И един ден брат Цецо, той се познава, идва у нас и казва, сънувах сън. Сънува Господ Исус Христос ми казва, иди при Петър и двамата идете в дома на Светлана. Той вика, какво ще правим там? А бабата ли? Не, внучката и Светлана. Идете в дома на Светлана. Отиваме ни там, поканиха ни в кухнята, влезнахме,
седнахме, сложиха кафенци там, нещо, ни почерпиха някакъв чек, бомбони. И Цецо пита, Викторе, има ли Бог? Има, и Бог е верен. Танке, има ли Бог? Има, и Бог е верен. Запрана е баба, Запрана има ли Бог? Има, и Бог е верен. Той нищо не знае, Цецо не знае нищо. Ако вие сте дали някакъв оброк пред Бога, преди това дете да бъде изцерено, непременно го изпълнете. И тогава аз се обаждам, нали аз съм забрал. Значи това са 15 години. И аз им казвам, Запрана, помниш ли какво казава палисадър Рес и погледна към купола, прекръсти се и каза, аз ще отида. Отиде ли? Не съм. Утре взима една кутия бомбони, един букет и почеш. Кой последно време, кога стана изцерението, в кой отдел? А изцерението стана в там, клиниката на професор Аструк. Аструк, отиваш и казваш. Другар Аструк, нали? Ти каза, че моята дъщеря, внучка няма да бъде изцерена. Но аз трябва да ти кажа, много ти благодаря за грижа. Заповядай. Обаче трябва да ти кажа, че Господ Исус Христос изцери внучката. Но той вика евреин, а още по-лошо, че евреин вика. Нека да чуе. Нека чуе. Но тя не отива. Не отива един път, втори път. Той е момент, когато тя, нали, от се гърмна това нещо, сигурно се познай по Световната здравна организация, че има и сред човек в България от това заболяване. Нали, те знаят. И тогава бяха извикали там в партийното бюро, в Мало, какви са тия шумотевици около твоята внучка, какви глупости говорите. Тай го отговорила. Аз бъркам ли се в личия ви живот? Плащам ли си членския ви? Плащам. Не ми се бъркайте и вие в моя личия. Така отговоря. Обаче не отиде. И аз отивам и казвам, отиде ли ме, иди ме, иди, защото Бог не се шегува. Той изпрати Цецо, за да те предупреди теб. Ами ходих, вика, на Октомврийската революция, ама него го нямаш. Ема нема на Октомврийската революция. Ще отидеш на другия ден. И момичето се разболя. Вече на 30 години. От Бъбреци, Бъбреча на достатъчно. Молихме се ние. Тогава Бог постави вече друго условие. Бабата и майката да напуснат пари. Второто и царене ще стане ако двете на пустота. Те мислиха, мислиха. Не можем да напуснем партията, нашата младост, нашия живот е преминал в тази партия, няма да напуснем. И аз си тръгвам. И Светлана вика на майка си, майко, много ми е зле, чувствам, че си завинен. Настигни Чичо Пешо, така ми викаше, настигни веднага Чичо Пешо, но преди се отказва в тази партия. Обаче тя не може да се отказва. Защо не може? Защото са вързани, разберете го. Вие си мислите, че това е само една, една книжка, нещо. И сега ние се молим за Димитър, той е на Калина, нали? Та не е тук Димитър. А не Димитър, а дъщеря му. И го питам, Димитър, що ли си разбрах? Да, що ли? Къде ти книжка? В Кърджали. Къде на дъщеря ти да я унищожи, книжка и завърши царя. Димитър, ти клени се да служиш на партията. Ма как може да те приемат за член на партията, без да се кълнеш? Той го казва, аз не знам как ги приема. Той казва, че се е клел. Или може да се кълнеш на партията, която казва, че църквата трябва да бъде унищожена и да снуиш на Бога. Не може, разберете. Искаш ли да искам?
получи одобрение, ръката му се разбижи и инсулт на лявата. За да си изцели Господ и крака, иди и унищожи партийния билет. И Господ ще те изцели. Това е. И това момиче почина. И на гроба майка му дигна ръцете. Господ, и за какво ми е сега този живот? Не може да се откаже. Защо? Защото това е дух. Това е духа на Антихриста. Тие хора, дето са клели, те са вързани. А има много хора, които не са го направили от убеждение, но заради да станат началници или заради някакви такива други, те могат и им е лесно да се откажат. Ето казвам и колко пъти този пример с летеца, този, как се казваш, Паркинсон беше воли, да е така търпели целият. Стани си на партица, да. Може ли летец в България да е летец без да е член на партия? Не може. Може ли да се откажеш? Може. Дъщеря му донесе две партийни тишки. Пръст, вежда ги на партията. Кво правиш? А те, искаш ли да здравееш? Иска. Събра това, остатък ти си, бук, откош и запусваш. И мина една седмица на първия ред на болния него. Абе ти не ме ли познаваш? А кой си ти? Ма не ме ли познаваш, бе? Погледни. Крумен, да не си ти, бе? Ма аз съм. Ма нема го Паркинсон. Нема го, отиди си Паркинсон. Разберете ме. Не. Кога година ставате? Еми миналата година. Не, не. А той две партийни отишки. Една на БКП, една на БСП. И си плаща с пенски, но по 20 лева. Обърнай, 20 лева на БКП и 20 лева на БСП. Има си такава партия на БКП. Аз си стои, беше секретар там от Перник. От Перничаните. Аз си стои тази партия. Не се, не е... В един момент могат да се преточат всичките пак в него. А, пак ще се върнат. Аз се върнах. Даже аз имах какъв сън, че те се готват вече да правят преврат. И ще подгонят християните. И ми каза, нали, един от тех, превзели са телефонната палата и централната поща. Странно е преврат в София, превзели са телефонната поща и централната, т.е. централната поща и телефонната палата, и от телефонната палата излизат радостни и идва един от тех и мой приятел, познат и казва: Петре, трябва да ти кажа нещо. Сега ще има проверка по всички домове. Дом, в който има портрета на Лени, ще бъде защитен и опазен. Дом, в който няма портрета на Лени, ще бъде изселен от София. Викам, ще си останете тук само вие в София, но няма да видим кой ще се занимава с вас, кой ще ви мете улиците и кой ще се грижи за вас. Възможно е да стане някакъв преврат след години, но Бог вижда какво ще стане. А той отгоре не види. Всичко вижда. Затова аз обаче не искам да имам портрет на Лени и да остана жител на София, а по-добре да ми изсела. Но портрета на Лени дома няма да ми дам. Защото съм свидетел. Моята първа братовчетка, Анна, а Вуйчо ми Христо Велева, се разболя от рак. И аз сънувах сън. Не, молих се за нея и ми се каза да изхвърли портретите на Лени от мазето и ще изцеля. И аз си казвам, аз не знам нищо. Дори не знам къде е мазето. Нищо не знам. И тя каза, вярно е, моя зет е доцент в ВМИ и Лени, събра портрета и ги скри в мазето. Изхвърли ги, за да живееш. И тя каза, пешко, бе. Ама Бог вика, не е дребна, бе. Може ли за едни портрети да не ме и цели? Няма да ти цели. Бог като каже една дума, той държи ли на дума.
Послушай, за да живееш. И ти цели Господ, аз съм поне на 30 души и царени от рак съм свиден. И говоря истината, аз съм видял как Господ ги е целил. Ама те веднага правят това, което Господ каже. Няма да стане. Аз ходя на църква в ново поколение. Ето го новото поколение. Там сестрите сме направили верижен пост. Всеки ден една страна пости, ни хлеб, ни вода цел ден и се молим. И ще видим, че Бог ще ви цели. Добре, какво нека Бог да ти цели. И аз се моля за теб и те предлагам, боли на ливада, да се молим и цели. И сестра ми се обади. Трябва да отидем на погребение. Защо? Братовчетка Диана почина. Няма да ви цели. Ето, това ви е братовчетка. Ама, некви си портрети. Портрети, не портрети, щом сърцето ви е вързано за тях, вие сте вързани. Вие сте вързани. Сега чук, че някой казва, ма тоя Путин вика, вече го отрича Лени, говорил е против Лени нещо. Мен не ме интересува кой какво мнение има, а ме интересува какво Бог мисли по въпроса. Нали ти знаеш това, какъв беше полковник, от КГБ? Климов. Климов. Той е бил шеф на 13-ти отряд. И той описва какво е било там. 31-ва година е била планувана, 31-ва година, да се избият всички свещеници в Русия. И всички такива диригенти на църковни хора. Всички диригенти да бъдат изтребени. Но малко преди да дойде 31-ва година, друга Ралей си заминава и тая заповед се отлага. Не, няма да е 31-ва, ще е 53-та. 53-та Сталин на Ленин. А, за Ленин ли са? Да, и Сталин ли същото иска да се избият, не знам колко, планомерно? Планомерно, да. И много са били избити, сега ние не можем да участваме. Затова, това е духа на Антихриста и затова ние трябва да решим сърцето си. Утре може да ни подгонат, може да ни трепат, може да ни мъчат, бъдете верни. Ще се поклониш ли на другара Лена? Ще се поклониш ли на другара Сталин? Или ще се поклониш на Исус? Не може и на това. Добре, много се е увлек. Абе, мирни договори има ли? Не има, има. А? Имаме. Има? Да. Трябва ми 10. Добре. Ако искаш, тук има. Имаш? Някой. Откържали ми пише, там обади ми се един брат, иска 10 броя откържали. Нали, там имат болни хора, искат. Направо да даде адрес и аз утре ще ги изпратя със секунда. Адреса само ми дайте, аз ще ги изпратя. Да. Да. Да, ще го обадя и го продиктувам. Да, мога изпратим да, и бол, да, и кон, и нещо, той си дал. Да, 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 той си платил. Добре. Не, не, добре. И така, бъдете бодри, бъдете готови, да се, ще се опитат да ви отклоняват, съблазняват и така нататък. И решете, ако искате да бъде Бог с вас, смирете се. И отхвърлете духа на Антихриста, който идва за да ни лъже и да ни мами и така да се изправим. А, кажи ми, Вълни. Кажи. Да кажеш така, каква мъдрост да имаме, защото ако дойде гонение, то ще дойде. Да? Ще бъдем изправени пред две неща. Дали да излъжеме, дали да изхитреме, те не много са близо нещата, и дали да предадем. Защото някой християнин ще каже, аз не трябва да лъжа, и ще каже къде живее брат Петър или еди какво си. Понеже не трябва да лъжа, понеже съм християнин. Тази тънка линия ние трябва да знаем и е хубаво още сега, така да... Еми, трябва да си кажем, говориме по това. Независимо, имайте преди, че когато ние сме верни, и Бог ще бъде верен. Когато ние сме неверни, Господ ще ни остави. Мен ме попита Румен Николов на времето,
държавна сигурност, като ме разпитаха, ти защо не искаш да станеш наш сътрудник? Ние ти предлагаме три неща. Председател на Парисатия съюз, председател на Конгрешанския съюз или митрополит в православната църква. Избери се една от тия три длъжности. Ако се разпиш, станеш наш сътрудник. Ще те пратим да учиш в Англия. Защо не искаш? На твое место всеки християнин би съгласил. Защото не искам заради мен да страдат невинни хора. Ама и ние не искаме невинни хора. Искам, вие не искате невинни. А къде пратихте братите, които? Къде са? В затвора. Еми, те какво са направили? Те развиват трескава религиозна пропаганда. Как си ги оставим? А, трескава религиозна пропаганда. Еми, аз развивам трескава религиозна пропаганда. И ти ще... И какво искате от мен? Какво ще искате? Искаме, като дойде чужденец църквата, да ни се обадиш по телефона. В църквата има чужденец от Швеция, от Америка. Аз викам, не мога да питам хората на врата, ти чужденец ли си, към си той. А те се познават по дрехите. А не мога да се познават по дрехите, защото ходят хората по чужбини си, купуват носни дрехи. По дрехите се познават. Освен това, ще ви питате за някой мой брат от църквата и аз ще го предам и вие ще го уволните и ето той ще страда заради мене. И тая атака обаче против мене продължава. Ние ще ти дадеме една карта и ще ходиш в ресторант Москва. Той беше до военния клуб на среда. И всека вечер на корем ще ядеш и ще пиеш, обаче ни докладваш, ако някой човек, който ти познаваш, често ходи на ресторанта. Викам, добро предложение, само че аз съм викам въздържател и ще направи впечатление, че всека вечер стои с часове на една лимонада там. А, верно, че не става. А бе, тогава ще даде, вика, една карта кава, за мачовете. И ще ходиш на мачовете, които искаш. Вика ми, на мачове не ходи. Там какво да правят? Да си търсва колата, вика, уа. И се чудеше какво, как да ме замотая. И ясно вика. Тогава е опет колко. От мен доносно не става. Какво ще да кажеш? Това, което ти казвам. Няма да стане от мен. Няма да клепа хората си и да ги докладам. Ако някой иска да ми забие нож от гърба и ти виждаш, няма ли да дойде да ми каже? Всичко. Ножовете и пищовете са у вас. Ние християните нямаме нито ножове, нито пищове. Така че аз ти гарантирам, че от тия, с които се събираме дома у нас, нито един няма да дойде да ти забие нож. Вие, ваш, някой твой другар, вика, може да ти забие нож. И накрая вика, добре де, защо не искаш да ни сътрудиш? Ма защото, викам, вашата идеология е лъжа. Как така лъжа? Кажи нещо, което ние сме казали и сме излъгали. Викам, много работи мога да ти кажа. Едното нещо е, викам, че обвиних, че Трайчо Костов, че е предател и го обесих. А па после казахте, че не е предател и му направихте паметник. И сега е на отец Трайчо Костов. И той тогава се върна. Айде, махай се от тук, отивай. И улица, и улица. Разбрали ли кой си? Кажи истина. Един пастир ме пита тук от 50-та за църква. Да кажеш кой къде живее? Викали го, истината ще направи това. Викали го, да го завербуват. Петър. Той сега е пастир на 50-та за църква, само куп, може да ме чуе. Идва при мен и брат Петър, викаха ме държава, сигурно си ме натискат, да става техни сътрудни. Какво да направиш? Какво да направя да ме остава? През 2-3 дена ме викат, вика там. Викам, искаш ли да не те викам? Ами искам. Застани пред църквата, брата и сестри,
Много често ми викат държавно сигурност и ми кажа да става корупция. И вика, аз го направих и те спреха да ми. Сега той е Асенов, главният вербовчик, вика. Питат го, защо? Дядо, дядо, не Методи, бе. Един от митрополитите. Защо не успяхте да го завербува? Защото той вика не управлява. Дядо Антони. Дядо Антони или беше, но той вика не управлява. Какво е не управлява? Ми ние вика му кажем, нещо и той го каже, вика, на всеослушание на хората. Какъв информатор ще стане от него? Значи не става. Казваше истина. И не се бори. Няма да стане от мен такова нещо. Ама нещото е вълното драво. Не се бори. Господ е по-силен от теб. А като е вълното драво, не се бори. Еми за Божия прослава е. Господ ще те за Божия прослава. Ще дойде антихрист и може да е близо. Той е близо вече, но трябва да устоим. Ама ще те плашат, че те убием. Ако ми убиете, като Димитрий. Приветстват. Отиваш в небето. Тялото, това тяло ти е в земята. Обаче отиваш в небето. А иначе в огненото езеро. Моля? А иначе другото е в огненото езеро. Да, на Мишо, на зета на това ви казвам. Сестра. Учови, учо. Това е да е антихриста. Аз му се поклани. Обаче го мразя, но само формално. И после си вярвам в Исус. Няма да можеш. Защо? Защото духа на антихриста влиза в тебе, връзва те и ти вече не можеш. Ти вече си него. Не можеш, ето. Ние сме свидетели, не може да се откаже от една книга. Не може да се откаже от един предмет. Не може. Вързан. От един предмет, не може. Или от един портрет на другара стана. Свидетели сте, жена му умира и му казва, махни това портрет на стана. Аз съм сталинист, не ме интересува. Бог не е дребнат. А е портрета на стана. Тук ето се къжи Димитър. Той човек ходеше редовно там на зъбчето, на 250. Разболя се от рак. Отиваме у него, полежи си в спалнята и наредени там. Такива от гипс. От гипс. Бюст. Не бюстове, а така в кръг и образи, само лицата. Ленин, Сталин, Маркс, Енгелс, Ленин, Сталин, тоя Димитров, и другаря жив, който е още жив беше. А викам тия къде си ги наредил горе? Нали знае, че са антихрист. Ама аз вика специалността ми е права гипсови тавани. Добре, дай като правиш гипсови тавани, направи образите на 12-те апостоли и си ги нареди тук в спалната. Защо си ги наредил ти? Викам, искаш ли да оздравееш? Искам. Е, ти да всички да ги свалиш, да ги хвърнеш, викам да ги строш там. Няма да стане. Е, ви го виждам. Там една сестра, която Бог и цели, не можеше да ходи от колко са троза и маршируваше, ми заведе там. А брат Петре, ма той е много добър. Ама той е много добър християн. Може би към него да стане. И човека си премина. Защо? Защото не може да се раздели. Това е негово изкуство. Нали? Негово. Казвам там, свърли тази книга. Написал някаква книга, подиграва се с християни. Вика ми, свърли, подиграва се с тялото Христов. Ти не знаеш как съм я писал. Ти не знаеш колко съм се трудил на нея. А не ме интересува. Не ме интересува. Затова, вижте за какво сте вързани. И така, разбирам ви, но най-важното е, ако настане гонение, да не се перчим. Да не излизаме да се перчим. Защото историята от житията на светиите има такива, които са излезнали да се перчат и когато ги водат, да ги ликвидират,
те се паникосват и се отстъпват. Тогава от публиката отива някой там на негово место. Сигурно сте чували един случай там в Русия, когато са ги закарали там на някъде в Сибир на едно ледено езеро. Това са 40 мъченици. Свети 40 мъченици. Не, но тия са през време на комунизма. И тогава един от милиционерите има видение, че отгоре слизат ангели и носят венци, лаврови венци върху тия, които са наредени там да бъдат разстреляни. И един от тия мъченици отричам се от Исус. Свободен си, ела се там. Имало е напалена баня, топла баня имало. А? За топлата баня, той е искал да пукне към банята. А, не, там, не знам този случай. Но този полицая хвърля автомата и отива на него. И застава на него. Там и така избиват и те отиват в машината. Не е страшно. Питах ме Иван от Гера. Пита Иван Зарев. Аз Зарев, ако те изправят на стената и ти кажат, ели се отрича от Исус, ели ще те разстрелят. Дали ще издържиш? И той казва, аз го чух. Ако ми изправят до стената и ми кажат, или се отказа от Исус, или ще разстрелям, предполагам, че ще издържа. Не ме е страх от си. Ако почнат да ме мъчат, не знам дали ще издържа. Ако Господ не ми даде сили и се отдърпне Святия Дух, и той говори истина. Но ако той уповава на Бога, Бог ще му даде сили. Бог ще му даде сили. Защото брат Иван каза, а огненото езеро, тук ще те мъчат. Айде, един час, един ден. А там, вечно, вечно в огън. Така че всеки за себе си да си помисли, дали ще мога да устоя. Дали ще мога. Ако мисли и каже, ще мога, ще устоя Господ, няма да мога. Помнете апостол Петър. А трябва да каже, без Тебе, Господи, съм дърху. И се мога, Господи, защити, упази. Защити ме, упази ме. А сега е времето, когато трябва да се отречеме, защото аз видях на сън въцаряването на Антихриста и Антихриста подпечатваше мъже, жени и деца. А тия деца, които ги подпечатваше, бяха чавдарчета и пионерчи. Чавдарчета и пионерчи. И те бяха запечатани за духа на Антихриста. Какво трябва да направят? Да скъса пионерската връзка и да каже, не съм пионер. Не съм комсомолец. Аз съм християнин. Аз съм дете на Бога. И тогава нещата се оправят. И затова аз съм бил такъв комсомолец. Даже в, нали, в казармата един от племен на едно събрание предлага на Петър Велев да стане, вика, секретар на комсомола. То знака печете. Вие не знаете кога Петър Велев, вие не, той не може да бъде член на комсомола. Какъв секретар? Вие не знаете кой е баща му. Гласуваха, обаче народа ме избира. И той вика, поради колоните не можахме да преброиме. Отлага се това. Гласуване. Почна да говори и доста от войниците се разколебаха. Обаче като ги преброиха, пак Петър Велев с 5-6 души повече. И ми вика комутира и вика, и сега ти не може да бъде секретар. Ти в казармата ще отговаряш за физкултурата. Аз съм комсомола, се занимава. Мирчев се казваше един, който е член на партията. А ти вика, ще отговаряш, организираш спортни събития. Благодаря на Бога, да, че спортните, но дявола го подкара оня да ме карат там
то секретар. Добре, че използва, командира беше към партизани и казва, не може, трябва да стане. Но, ето виждаме, комунисти, невярващи, за един миг спасиха душите. Ето тук, той ще ви каже, заведени преди. В дружба, вярваш ли Бога? Не. Вярва ли си? Не. А ти, човека, ти си. Искаш ли да правя? Искаш. Мирният дом. Отричаш ли това, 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 това. И жена му се обажда след една седмица. Брат Петре, мъжа ми ме караше всеки ден да му чета мирният дом. Плаче и изповяда. И това съм правил, и това, било с Господ, било с Господ. И по едно време започна да вика, както, както си говори. Алилуя, алилуя, алилуя! И издърху. Къде отишло толкова? Право в небето. Право в рая. Не, вярвал до една седмица. Не вярвал. Искаш ли пър? Искам. За един миг човек печелва душата си, за един миг може да я загуби. Ако каже, обричам се суд, не вярва, край. Така че, тук казва, бъдете твърди, бъдете бодри и твърди. С твърдостта си ще придобием и души. Увлекохме ли се? Да, както ви е. Да? Да се отрече от Антихриста. Стефан да се отрече от Антихриста в името на Исус. Юлиан да се отрече от Антихриста. Молим се за Стефан за изцеление, освобождение, истинско покаяние, новорождение и спасение, а Юлиан за истинско покаяние, новорождение и спасение, да бъде Божията воля за живота на Стефан и Юлиан. По един мирен договор им давате, по един мирен договор. Брат Патриков, има ли мирен договор? Два мирни договори на Юлиан и Стефан. И там пише, отричам се от Сатана, от Антихриста, отричам се от окултисти, магиотници, сатанисти, антихристи и така. И той се отрича. И тогава нещата ще върват. Кажите. Да се помолиме за Петър, където и бъде. За Петър да се молим. Днес година в болницата, защото тук му е станало нещо, което така да ви че е рак и Петър ще го оперира. На кожата, на лицето. На лицето е някакво възпаление. Ами казали са, че е рак и трябва да го оперират Петър. Петър. Да, да се молиме за него. И да се помолиме за Цветелина, където преди се молихме тук една момиче в Чехия. Тя е в Божията църква, но работи в Чехия. Къде? В Чехия работиме от Божията църква. А, в Чехия. Момиче, да, молихме се, нали, за там, където на езика и века оперирали. От това, как се казва, тия болести, къде е забравено. Молихме се за това момиче, обаче Тони с нощи ми казва, мамо, помолете се за... защото той има връзка с нея, за Цветелина, защото тя казала едно след друго, тъкмо едното му мине, па другото почва и катастрофирала. Обаче... Има наследствено обременено. Той ни каже, обичам, почитам моите родители, прародители до четвърта рода, но се отричам от греховете им, ама да го направи от сърце. Има наследствено обременено от гония, кръвнина. И ако не го направи, каквото и да правят лекарите, ето виждате какво става. От едно, след това друго, трето, да. Катастрофа, гония, да. Дух, някакъв нечист дух. Да. И в това време, когато е катастрофирала, чула гласа на Господ, че казал, аз не познавам това момиче, то кротко такова и Патриков я познава. Да. Светето, къде стои за това. И тя чула глас от Господа, когато е била катастрофирала, аз съм с теб. Питала, казала на Тони, защо толкова много едно след друго, едното мине друго. Е, има наследствено обременено. Това е причината.
Това е причината. Тази жена, за която ви казах, си премина, нейният баща умира от рак, нейният брат умира от рак, нейният мъж умира от рак и тя болна от рак. Защо? Защото нейният баща, когато са колективизирали там, взимали земите, той е вкарал собствените си братовчени и е вкарал затвора, защото не са искали да влеят техен свет. И те са умрали едни в затвора, а други са умрали като са излезали. Осъдали са ги на по 10 години затвор. И тия хора, целият им род ги кълнат. И какво трябваше да стане, за да бъде освободен и спасен? Отричам се от делата на дедо ми. Отричам се от делата на баща ми. Отричам се, обаче кога? Моят дядо е бил голема работа. Той ги е пердашил тук и ги е вкарал текен си. Ставаш съучастник. Ставаш съучастник и ще гони кръвни. Ели извършил друго убийство. Кръвта вика. Господ на няколко места говори в пророци. Всяка капчица кръв ще изискам. Всяка капчица кръв ще изискам от тия човеци, която е пролята на земя. И затова, оне, който иска да бъде освободен от проклятието, отричам се, Господи, ти умря за мен. И кръвта на Исус покрива тая кръв. И тая кръв се връща в земята. Добре, други нужди, кажи, Лазар. За мен, ако може да се помолите, защото ме нападат често сексуални помисли и не мога да се боря с тях. Добре, ще се молиме. Господ ви защити, само не гледай порнофилми. Не гледаш, нали? Внимавайте с тия филми, това са бесове. Какво става с проблем? Атаката продължава. Да, много силна. Много силна, стига се до там. А идват едни мисли, които ми трябват няколко дни, докато разбера, че всъщност те не са от... Не са от Бог. От Бог. А, да. Врага иска да се... Много силна атака. Да се разколебаеш, да се отчаеш, да се... да по-роптаеш, да по-роптаеш и тогава врага има Бог. Да се запитам, чува ли Бог молитвите ми, ще помогне ли? Печеля ли, да губа ли? Да бъде името Господне благословено. Амин. Нали, аз съм... Малко съм загубил, нали, но когато... Нали, отровиха ми кокошки, имах, гледах се, гъби, дойдоха, излъгаха ме специалисти от кооперативния тук ЦК на... Кво беше? На кооперациите там. Такива агрономи. Разбутай, вика, лехите на гъбите, защото се получава отдолу компост, газове и гъбите ще бъдат такива дребни. Затова вика напред една дъска с пирови и набуди, вика така, лехите, аз ги набудих и вододаването спре. И дойде един стар гъба, викам, гъбата може да взима от 2 метра разстояние да се храни. Това е мицел. Да. Ти си накъсал мицела и край на гъба. А тия са били мошеници. И това, който ги е пратил, плати много скъпо. Това, дето ги е пратил, качвам се във влака и те изведнъж, като видеха, се стреснаха. Те от този отдел, дето работи. Централния кооперативен си. Викам, какво ме гледате и оплаша? Не знаеш какво? Байданов загина. Как? Прегази го влака. Прегази го влака, претичал се, пиян е бил, претича се да мине, бързи влак минава и го направи на парчета. Той, дето те ти унищожи гъбодаване, гъбопроизводство. Той го унищожи. И аз загубих 1700 лева, платих неустойка и се оправи работа. Но за това време беше много за един сиромах. Но Господ не се шегува. Те го правят, занимават. И затова се молим за Роси Ганева. Тя се страхува, че я мачкат, Тимчо го мачкат, Господ да ги защити. Роси Ганева има болки в костите.
И така, и тия хора по-отделно ще ги споменим, да се изправим. А, кажи, за Бойка ще му. Тя благодари, че има подобрение. А, има подобрение? О, добре. И лекар там, професор, каза, че даже, че ще ме излекуват. Само искам да попитам аз за книгите, като става се дума, всичките абсолютно книги ли трябва да има, да са и френските книги? Какво пита за книгите? Всички книги, даже и тези, които са на френски, ли трябва да изхвърли? Ами на китайски да са трябва да изхвърли. Значи и френски. Богохълните книги всичките. Всички богохълни книги. Петромир има на френски богохълни книги и ги изхвърли. Панчо има на френски, ама трябва да види дали са богохулни. Трябва да. Те не богохулни, ами такива, в които, примерно, че човека се е появил преди милиони години и те такива. Се споменава в няколко реда, обаче. Лъжи, но са лъжливи. Господи, слава да бъде името ти, благодарим ти, че ни пазиш, че ни помагаш, че ни храниш, че ни поиш, че ни топлиш, Господи, слава да бъде името ти, благодарим ти и за това събрание, за тая врата, която е отворена тук, на това място, това осветено място, където се извършват богослужения в Твоето име и ние вярваме, че Ти си посред нас. И затова те молим и помилвай ни, Господи. Ето ние се вълнуваме от много неща. Не знаем какво ще стане. Очакваме идването на Антихриста. Но ние знаем, че Ти ще ни помогнеш, ще ни защитиш и опазиш, защото си ни предупредил да даваме скротост и внимание да отговаряме на ония, които ни питат за нашата надежда. Да изповядаме вярата си в Теб и тогава Ти си мощен и силен да ни опазиш и да ни защитиш, да не разчитаме на себе си, да не разчитаме на ума си, на знанията, на разбирането, но на Тебе да уповаваме и на Тебе да разчитаме. Помилвай ни, Господи, прости греховете ни, всеки ден съгрешавам. Молим Ти, бъди милостив към нас грешните, и през днешния ден, каквото съгрешихме с думи, с помисъл и с дела, бъди милостив, смили се над нас, смили се над нашите роднини, близки, приятели, над домовете ни, помилвай нашите сънародници, които са по целия свят, където и да са, помагай им и пази ги, Господи, пази Твоя народ, пази стадото Ти. Господи, ние знаеме, че Ти си нашият истинският пастир, който пази овците си. Има наемници, които не ги грижат за стадата, но ние знаем, че Ти си дал живота си и си положил душата си и живота си за овците си и за това Ти благодариме и уповаваме на Теб, че ще ни опазиш до край. За да можем да бъдем там, където си Ти сега в момента и да гледаме Твоята слава. И затова Те молим, Господи, за тия сестри и братя, които са предложени да се молим и за тях. Молим Те, Господи, за Стефан, за изцеление и освобождение, за истинско покаяние, за новорождение и спасение, за Юлиан също, за истинско покаяние, за новорождение и спасение, но и двамата помогни им, Господи, да се отречат от Духа на Антихриста. Амин. Да се отречат от Духа на лъжепророка. Амин. И на всичките им лъжливи чудеса и дела. Молим Те за Иванка Еленска от Русе, молим Те за Виктория, за Валентина, която има демонично натоварване, за Виктория, която има Валентинова, която има демонично натоварване. Молим Те, Господи, да откриеш причината. Директно на нея или на нейните родини, да откриеш причината за това демонично натоварване, да откриеш окултните грехове или книги,
или предмети, или нещо друго, поради което, което представлява крепост на лукавия, откъдето атакува Виктория. Молиме те за изцелението на сестра Нина, която е с високо кръвно налягане и висока кръвна захар. Молиме те, Господи, развържи от тоя дух на диабет. Лекарите не може да кажат откъде е. Те предполагат откъде идва, но ние знаем, че всичко идва от противника и затова те молиме, каквото сестра Нина ти е съгресила от малко момиченце до днес. Прости греховете й, очисти от всяка неправда, освободи от всяка наследствена обремененост и изцели кръвта й, изцели и нормализири кръвната захар. Молим те, Господи, помогни за успешното разрешаване на здравословните проблеми на Станислав, на Константин, на Пламен, на Веси, на Лидия, на Боряна и на Мария. Помогни и на синовете на тази наша сестра да се разберат като братя и да се разделят като братя. Молим те за Елвира, благодарим ти, Господи, за нейното чудесно подобрение, независимо от неверието на лекарите, ние те молим за пълно изцеление на Елвира. И цария, за да си слави името ти, Господи, слава да бъде името ти. Молим ти за Галина, която е ту добре, ту зле, ту се подобрява. Ние те молим, унищожи този демон на рака, който е върху лимфите й, очисти лимфите й и освободи я, Господи, от унинието и отчаянието, което я е нападнало след внезапната смърт на нейния приятел. Молим те за пълното изцеление на Красимир, за пълното изцеление и освобождение на Мирослав от духовното униние. Дай му спокоен сън. Молим те за Димитър, за пълно изцеление на кракът му и на лявата му страна. Молим те за Диана, изцерия от миомата, за Райна, пълно изцерение. Молим те, Господи, и за дома на сестра Розалия, освободи Кристина от тоя зъл дух, който я обладава от време на време и бие майка си, я кара да върши този грах, за да има база лукавия да я атакува. Смени се за Диана, която има високо кръвно, което не се влия от лечение. И Катя, дъщеря й, която желае да се задуми на 30 години, ако не се лъжа. Молим те за сестра Петрана, която е между нас, благослови я, помилва я и цари я, отвори врати за нейното съвършено и царени. Молим те за Анета, майката на Теодора, която се намира в стрес след смъртта на нейната свекърва. Господи, помогни да се свести, да се упомни, да повярва и да намери спасение на душата си. Молим те за незрящата Теодора. Господи, аз съм свидетел на изцелението на Сашка от Самоков, която също беше незряща и тя прогледа и се прослави името ти в Самоков. Молим те и за Теодора, да й цариш очите й, зеници, кръвоносни съдове. Страшно и чудно си сътворил човешкото око. И ти си, който можеш да го поправиш, да го ремонтираш. И очите на Теодора да бъдат възстановени, регенерирани всички клетки в очите да бъдат възкресени и Теодора да види светлината и да прослави името. Молим те за Мартин и Димитър, за вразумяват. Молим те за Стела, Господи, освободи я от тия лъжи, които са я объркали в това ново поколение и при Пакалов за тая това финансов просперитет, освободи я
благослови Мариана сестра и цари съвършено, майка им Тодорка. Сега те молим за това момченце, 4 годишно дете, внучето на брат Димитър, Кеман Александър. Кеман Александър е в Америка, неговия баща е българин, майка му е американка, но това 4 годишно детенце не може да говори. То не може да каже татко. Казва само няколко думички. Развържи езика му, Господи. Душе нями в името на Господ Исус Христос, ти заповядваме да се махаш от тялото на това 4 годишно дете, Кеман Александър в Америка, и да освободиш езика му, и то да проговори и да се прослави името Божие. Господи, смили се на това детенце и зарадвай баща му, майка му, дядо му. Молиме ти сега за сестра Мария, която има тумор в главата, молихме се онзи ден в град Лозен. Тя не можеше въобще да говори, но след молитвата започна да повтаря и да говори да, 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 да отговаря, че вярва, че вярва. Макар че тия мили сестри, под влияние на тази ерес за братята и всичките му сестри на Исус, пречеха на изцелението, ние вярваме, че ти можеш да стопиш този тумор в главата й и тя да се обърне, да се спаси душата й и да бъде изцелено и тялото. Сега те молим, души святи, вярваме, че си дошъл тук, вярваме, че обитаваш този молитвен дом. Мини от глава на глава, от сърце на към сърце. Премини с твоята сила от темето на главите ни до пръстите на краката ни. Амин. И изцели ни от всяка болест и от всяка немощ. Амин. Молите и изцелявай ръце, крака, пръсти, стави, кости, глави, премахвай главоболие, изцелявай очи, уши, ноздри, синузити, трахеи, изцелявай бели дробове, изцелявай черни дробове, изцелявай жлъчки, изцелявай бъбреци, стопавай камъни в бъбреците, изцелявай генитали, изцелявай кожни заболявания, изцелявай панкреас, изцелявай щитовидни жлези. Амин. Молим те, Господи, отново и отново за сестра Елия, за сестра Йоанна, за сестра Роси Ганева, изцели щитовидните им жлези. Амин. Изцели краката им, изцели ръцете им, изцели теменушка също, щитовидната им жлеза. Изцели я, Господи. Молим те за нашите сродници, за нашите съседи, за нашите приятели, а и за нашите неприятели. Помилвай ги, Господи. Благослови ги и помилвай. Слава да бъде името. Молим те за Владимир. Освободи го от този сексуален демон. Моля те, кой по наследство да бъде смъмрен, да бъде свързан и пропаден от духа, душата и тялото му. Господи, ако идва време да изпитание, молим те, помогни ни да се смиряваме, да очакваме от тебе помощ и ние сме сигурни, че ти си мощен и силен да ни защитиш и да ни опазиш. Ако има такива хора, поред този сън, който ми даваш, които искат да ни попречат от това събирания, да ни обвиняват или да ни забранат тия събрания, ние те молим да ги срещнеш, да се изправят срещу теб. Амин. И вместо срещу нас, да застанат срещу теб и ти да се справиш с тях, както до сега си се справил винаги с тия, които са се опоцвали срещу нас. Амин. И защити тия наши събрания, както Амин. На това място, така и на Болина Ливада. Бъди с нас, ръководи ни. Молим те, Господи,
за сестра Поли и за Димитър, за техния дом, молим те. Амин. За тия сестрички, молим те за техните роднини, молим те за Бойка, подобрение има, но те молим за пълно изцеление. Амин. Молим те за Цветелина, за която сестра Цецка предложи да се молим за нейното пълно изцеление. Ако има наследствена обремененост, ако има проклятие, клетви, магиосница, разруши ги и освободи от всяка наследствена обремененост. Покри кръвнина, ако има с твоята кръв и освободи Светелина. Благослови. Антоанет, освободи го от всеки порок. Благослови. Иво, освободи го от алкохола. Моля те, Господи, за всички Твои люди, за всички наши роднини, които имат проблеми. Амин. Изцери ги, помилвай ги, запиши ги в книгата на вечния живот. Амин. Молим те за тия хора, които сега ще повярват за пълно Той освобождение от насилието на лукавия. Отново те молим за сестра Розалия. Милост, Господи, за Твоя дом. Мамри тоя нечестив дух, който обладава Кристина и я кара да бие майка си. Смамри го, Господи, и свърли го от тоя дом. Амин. Слава да бъде нимито. Сега желаеме, Отче Свати и Правени, всички заедно да ти се помолиме с молитвата, с която твоя син ни е научил да се молим. И като се молиме да казваме Отче наш, Който си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлеб наш насъщни, дай нам днес и прости дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо. И в един Господ Исус Христос, Сина Божия, единородния, Който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен, Бог истинен, роден, не сътворен, единосъщен с Отца, и чрез Богородство всичко е станало, и Той заради нас човеците, и заради нашето спасение, слез от небесата, и се завъртил от Духа Святаго, и бе Мария, и стана човек, и бе радан за нас, при Понтия Пилата, и страда, и бе погребан, и възкръсна на третия ден според Писанията, и се възнесе на небесата, и седи от дясно на Отца, и пак ще дой със слава, да съди живи и мъртви, и царството му ще има край. И Духът Святаго, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме на рамо Отца и Сина. И който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква. Изповядвам едно кръщение за прощаване на греховете. Чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Така, може да седнем. Ако има видение, откровение, имате сестра Николина, един буркан такъв, ама не мога да развървата какво има буркана.
Струва мислех, че е сладко, ама не знам кой е една лъжица. А това за какво беше? Николина. Не. Да. Николина, кога беше? Не Николина, бе. Първата, как се казва си първата? За първата жена, сестра, за първата сестра, да се спомена, с нея започна молитва. Е, той е събелъж, не е Николина. Кой е дал за Ама това не е. Николина... Няма ги. Няма ли аз ви предлагам. Ще ги отворим. Добре, докато го намериш. Димитър, следваше след това Димитър. Това с... с инсулта, да? Да, е много интересно. Много голямо дърво, брат Петре. Обаче все едно изкубното и корените му така навънка се виждат. Почти всички корени се виждат навънка. Има корен, сигурно, нали? Знаете тая... Дай само имена, това ще се сета за коса. Вярва, ама няма корен. За Нина, дали? Нина. Нина. На тя ще ти. Нина. Нека го буркам, не мога да разбера, конфитура е сладко, верно. Не знам, кой ме лъжи. Кръвното налягане да спре с компотите. Точно така. Бургара беше като компоти да. Компотите. Нали знаете, за да е вкусно, се слагат по 2-3 лъжици захар. Ами, някой по 6 лъжици. Може и е 5 повече. Лъжици захар. Кръвното. Високо кръвно. Да. Трудно. Сестра Петранка. Петранка е тук, нали? Слушайте, има абе. Нещо в това. Като цигулка нещо видяха, ама не видяха лъка. Занимавате ли се с музика нещо? Не. Кой свири? Първа цигулка в дома ви. Нали, знаете, народът показва, сестрите казват, мъжа ми е главата, обаче аз съм врата. Къде се завърти врата? Там си ме. Нали, семейна сте, нали? Ние вдовица сме. Вдовица? Ами не знам. Може да е за Божия прослава. Да има подкана към нея да прослава Бога. По-често. Защото е инструмент. Инструмента, ма няма лъжа. Тя не свири, тя не свири. Но, вие си знаете, дали пък не се опитвате, дали се смирявате пред Бога. Защото ако искате да свирите първа цигулка, се получава. Значи пред Бога да се смирявате, за да има, да има ефект. Но ще поговорим това, просто като се видите. За Теодора, която е незряща. Да. Ясно видях едно гребло, но така увеличен план. Така тръгва нещо да гребе, но не виждам лайхария и какво е гребло. Има неща, аз съм очиствали са. Те са изфърли много книги, защото не са знаели. Не видяхме това една книга. Толкова голема, 6, 3 на 3 на 6. Това е с рога, малки рога. И книгата се казва Дяволите на дявола. Викаме, това за коби трябва това. Еми, любопитство, да видим какви са дяволите. Шесте язе на дявола. Затова 4-годишно детенце, което страда там, не може да говори. Кеман Александър, да. Сега такава играчка няма, ама ти и аз сме си играли. Четал с ластик, така прашка. За момент виждам, обаче не го виждам нещо да стреля, това виждам от тези. Искам да ви кажа един случай. Красна поляна, действителен случай, е имало едно момче на улица Добротич, който е хващал врабчета и лица по някакъв начин
не знам как ги хващат, има си разни, нали? Сигурно знаете, аз съм хващал една парица, така, дигнеме парицата и долу има жито, ръцето или някакъв по-голем съд и е вързано с една клечка. И ръцето, като влезе вътре да кълва такова, тъпре с клечката и то ги залупи там чарека и ги лови. От това момче е ловило ръцета и режело езичетата и ги пусва. И там децата са му казваме, много жесток си, бе, какво правиш, бе? И се оженва, всичко хубаво, пораства, оженва. И му се раждат няколко деца. Първото няма, второто няма, третото няма. Господ не е крил да режеш езичите. Има и такива случаи, малкият Панчо е изповядал, че и той го правил, ловят котките, котки, децата са много жестоки. Не са само сега, защото ама сега гледат децата... Гледат едно от друго, гледат едно от друго, едно а почва те, едно, да учат друго. Да се правят на по-големи бабаи, да. Ловят котки, и пробърчат с очите си гли и ги пускат. И на такива случаи има, където им се родили слепи деца. И те изповядат. Тя, вие там Любомила идва в нашите събрания. И майки изповяда пред мен, тя почина на майки, но тя казваше, много обичах тая дума да я употребява. Откачен. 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 Значи от моме, от дете, от момиче, обичах да кажа, то откачен, това откачен, то откачен. И се роди момиче, което е психично болен. Е добре. Така че той е писал. Да не, се присмес. Насляп, куд. Психично болен. Човек, който има проблем. А хората се присмиват, нали, на такива... Той има вика... Нещо имаш там, такива... В завода работеха такива, които са психично, такива проблеми. Значи до предния работеха за другите там, чуваха гласове и те ги подиграваха, нали, защото не знаят, нали, си дава сметка, чуете тех. И последно, за тази сестра, забравих името, там, дето сестрите са пречили на изцелението ѝ. Мария. Виждам едно книжно... Книжна лодка. Така. Книжна лодка. Лод. От, знаеш как се прави от единска книжна лодка? Да. Ами там има домашна група, нали? Обаче тази домашна група, не е истинска. Може да и кажа там, светла ли беше това детето? Да. Светла. И тя се препира с нас, казва, че тя вярва, че братята на Исус ги е родила Дева Мария. А другата жена, която там се събират, казва, как ще ти е родила бе? Тя е Христо Дева. Какво значи Христо Дева? Вечно Дева, не може Дева Мария да ги роди. А тя се смее, кикоти са такава. И понеже Тимчо трябваше да ги качат и ги закарат там до, некъде до центъра, и той каза, няма да те пусна в кола. Ти си еретичка, а ти проповядваш на братята и сестрите на Исус. И аз не мога да ти, нито да те поздравявам, нито да ти качвам колата. Тя си изпи кот и вика, добре си хода пиша. Трябва да й кажеш, Светле, пътуваш за Ада, това е истина. Това е, не се заблуждай. Хората, които показват това, да минават за Ада. Да му правят сметка пастирите и свещениците, които, ами може да ги роди, ама може, ема може. Не може. Писано е това.
има най-големия корифей на педизатните християни, тълковател, Уилям Макдоналд се казва, има няколко тома тълкование на Новия Завет. И той е тълковател, казва, че не е доказано дали тя ги е родила или не ги е родила. Но той предполага, че тя ги е родила. А не може той да предполага. Защото и те, понеже му имат, че е голем авторитет, наистина много верни работи говори. Тук се е изпанал. Не може да предполага, когато Библията пише. Майката на Яков и Йосия беше на Голгота. Нема друга. Тая е майка. И тя се казва Мария, но е другата Мария. Не може. И когато той го проповядва и го говори, и те го повтарат, и попадат под проклятие. Проповядват друго Евангелие, друг Нов Завет. За братята и всичките му сестри. И тя е под проклятие. Ама Румен казал, брата, казва, кой иска. А брат Павел казал, че той вярва, че, нали, така е казал Павел, че не ги е родила тя Мария, а брат му казал, че ги е родил. Ами всеки се отговаря. И Румен каза, и Павел каза, и Румен каза, говориха, че са му братовчеди. Павел Игнатов, ако е става въпрос за него. Павел Игнатов и Румен брат му говориха, че са му братовчеди, даже те толкова надълго. Румен и Павел не са братовчеди. Не, Румен не, не са. И брат му Румен, аз разбрах за него, че и той казва, че те са братовчеди, не са, не са му... Говориха как ти ги сбориш. Не ги родила Дея Мария. Да, говориха за това. Е, добре, но тази Светла, нали там ходи? А Светла е жената, която в дружба живее. Тя е и се обадила тая, където се е смяла. Тя и се обадила тази, където е Светка, къде от Лозен, където седи при Мария, ходи от време на време. Значи аз не знах, аз не я знам много, само я познавам по физиономия. Тя е жената, не, не Светла. Другата, където се е смяла, тя Степка, аз не знаех, че тя това го говори, нали? Светла на мен ми представи тогава да се помолиме за нея, че тази Степка казва, викни брат, кажи на брат Петър, бъде да се молят за Мария. Да, а Светла е дружба, тя не вярва, че има Исус Христос и добре. А Степка, къде се е смяла там, където е била? Ема та, другата жена каза. Въобще не си нали, още една жена. Не знам коя е била. Аз не знам коя е, но тя каза. А как ще ги роди, бе? Тя е присно дева, бе. Тя е вечно дева. Как ще роди? А другата се е присвива. И вчера, вчера Павел Игнатов говореше за най-голямите празници, нали, за рождението на Исус Христос и за, нали, че това са най-важните в Словото, в Библията и за хората. И два пъти повтори Дева Мария. Дева. И аз се зарадвам, защото тя, той каза Дева. Да, защото че са най-важните. Така Мария, най-важни. Мария, така Мария. Да. Да. Така еми, дай Боже. Значи, даже аз един път, когато Павел Игнатов говори, той толкова подробно говори, че аз си помислих, че сте се срещнали двамата и ти си го убедил. Той точно така повтори, както ти променили са се, слава Богу. Променили са се. И не дейте да казвате, че по-рано не са говорили така. Говорили не са по-рано. Говорили ама са по-рано. Се упомнили. Ама са се упомнили, слава Богу. Ай, Боже, години, да може да е говорено, може да е говорено, не съм го чула. Нали? Видяли са, че се заблуждава. Слава Богу. Добре. Друг някой има ли? Имаше едничко само, когато се моли за народа и за изцеление, така. Един мостик, един мостик на кораб, където се управлява кораба, с множество като джойстик такива за управление. Множество вътре. Това беше особено, не? Еми, кораба е църквата. Когато интронизираха ли се, казва патриарх Макси, да? Аз бех в Александър Невски. И тогава Вселенския патриарх
Атина гора се казваше, иде и каза така: Ваше Величество, за днес Всемогъщия Бог, не Величество, Ваше Светейшество, днес Всемогъщия Бог ви поставя на кормилото на един кораб, който се казва България. Защото този кораб България се корупцията трябва да бъде патриарха. Духовното ръководство на народа ще го води и от вас, и от вашия Светия Синод зависи. Дали този кораб ще стигне на спасителния брак, или ще заседне, или ще се удари някъде в подводни скали. Така че този кораб, сега в момента, това, което вижда с много такива руля, ли се казва, рулевете, са много ръководители. Един пута църквата да върви натам, оня пута натам да върви и оттам идва някои неща, които не върват. Така че, Господ, да, промисли да бъде, кой да бъде, как се казва това, корчията. Корчията да бъде Исус. И тогава кораба, българска църква, ще върви напред и ще преуспява. И ние така ще се молим. Ами добре, нещо друго, някой има ли някой? Няма. Аз искам да кажа, не съм що. Кажи. Ам събота не можах. Ела тук, ела, ела тук. Владе? Защо там? Еми, защото да се чува. Да се чува. И да те види. Ако искаш, ще те изтрия тук. А, не, не искам. Не себе. Искам да кажа един сън сега, защото не ми е ясен съна. Това беше преди 10 дена някъде, не е сега. Да. Ако можеш да кажеш какво е това, защото е важен. Да, може да даде толкова. Някой да го тълкува. Казвай. Значи сънувах един сън, че сме се събрали в църквата, Божията църква сме се събрали. И пада... И Павел Игнатов, това е сън, стои и ние сме се събрали така хора и той казва: сега искам да се молят тези, които имат проблеми с зависимости, с техните близки, които, да, примерно, имаме проблеми за техните близки, не, пушили, да, които, да, зависимости, да се молите, сега да почвайте да се молите по 5 минути. И те се затвориха така очите, така почнаха и аз почнах да се моля. И свърши. И след това той каза: и сега, почвайте да продължавате още да се молите за зависимите. Значи първо 5 минути, след това още да се молите много. Какво означава това? Еми, 5 минути е малко. Не, и след това още, значи е малко. Ама 5 минути да се молиме за самия ли човек, който е зависим? Така го разбирам. Така го каза той. 5 минути за единия зависим, 5 минути за другия зависим. Да. На другия ден, пак 5 минути и пак 5 минути. Ама как да почвайте още, като свършихте 5-те, да, почвайте като... още. Като гледате първо 5-те минути, ще ви се видят дълги, обаче на другия ден ще ви се виждат малко и ще ти продължи. Защото на хората ми е трудно да се молят 10 минути, затова Бог иска 5 минути да се помолите, а после може да продължите. За да не ви се вижди много... Да, не, това беше за зависимите. Дълги, мурта, точно, за тия зависимите. Казваш 5 минути за Иво и 5 минути за... Така, и сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъдат със всички нас. Амин. С домовите ни. Амин. С децата ви. Амин. С родовете ни. Амин. С църквата Христова на това място. Амин. В София. Амин. В цяла България. Амин. И в целия свят. Амин. Сега и до века. Амин. До нови срещи.